Здравейте, приятели! Благодарим ви за това, че отделихте от времето си, за да се запознаете с възможностите, които предлагаме. Всеки от нас иска да има достатъчно пари, за да живее добре. Парите не са всичко на този свят, но са много важни, защото улесняват живота ни. Как бихте се чувствали, ако доходите ви са по-големи от разходите и ако парите идват при вас месец след месец, година след година, цял живот, все повече и повече? С бизнеса, който ви предлагаме, това е напълно възможно. Същността му е препоръчване на някои от нещата, които харесваме, на познати и приятели. Повечето хора правят това всеки ден и то безплатно, водени единствено от желанието да бъдат полезни. В следващите 15 минути ще ви покажем как можете да печелите толкова пари, колкото искате, като просто употребявате и препоръчвате продуктите на фирма Aquasource. Ще започнем от там, че има два типа доходи – заработени и пасивни. Заработените са на принципа работиш, печелиш, не работиш, не печелиш. Ако разчитате само на такива доходи и загубите работата си, оставате само с разходи и проблеми. Пасивните доходи са пари, които получаваме независимо дали работим или не. Например, печалба от собствен бизнес. Но изграждането на бизнес обикновено изисква да вложим много пари, да работим едва ли не денонощно и да притежаваме нужните умения и опит. Малко хора биха поели риск да напуснат сигурната си работа, за да започнат такъв бизнес. Бизнесът, който ви предлагаме, няма тези недостатъци. Той е достъпен за всички и има много предимства. Може да се започне с по-малко от 100 лева, може да се развива от къщи в удобно за вас време, съвместиме с вашата работа и не носи никакъв риск. При изграждането му получавате обучение и подкрепа, гарантиращи успеха ви. От вас се иска просто да следвате нашата изпитана система, която ще ви помогне да направите истинска машина за пари, за вас и за хората, с които работите. Има няколко задължителни условия за изграждане на печеливш бизнес. Първо, достатъчно голям пазар. В това отношение Aquasource е много привлекателна възможност, защото ни предлага да развиваме бизнес в целия Европейски съюз. Второ, уникални и качествени продукти за консумация. Т.е. хората да могат да си ги набавят само от вас и да са толкова доволни от резултатите, че всеки месец да си ги купуват отново и отново. Така ще имате постоянни доходи години наред, след като сте препоръчали продуктите. Ето, че Aquasource отговаря и на това условие. Трето, лост, екип и мрежа. Богатите изграждат и използват мрежи, останалите си търсят работа. Не можем да изградим голям бизнес съвсем сами. За да постигнем повече, трябва да прилагаме принципа на умножаването. Голямо предимство на Aquasource е, че дава възможност на всеки човек да изгради мрежа от хора, които ползват и разпространяват продуктите и да печели процент от оборота на цялата си мрежа. При това, без да влага много пари и без никакъв риск. Четвърто, равни шансове за успех. Хората, които са включени в екипа ви, трябва да бъдат мотивирани да дават всичко от себе си. Само тогава ще имате истинско умножаване на усилията ви. Отново, един голям плюс за Aquasource. Всеки човек, който включите, може да започне веднага да изгражда своя мрежа и има неограничени възможности за успех и печалба от бизнеса си. Пето, тенденциите на времето. Успешните хора винаги са нагребена на някоя важна икономическа тенденция. А сега, тенденция номер 1 в света е остаряването на бейби бум поколението. Хората, родени от 1946 до 1964 година. И тъй като не се примиряват с този процес и желаят да си върнат младостта, те насочват вниманието и парите си към уелнес продукти. Нещо повече, интерес към уелнеса проявяват не само бейби-бумерите, но и техните родители, както и децата им. В резултат на това, търсенето на здравни уелнес продукти и услуги расте лавинообразно. Днес се консумират повече здравословни хранителни продукти от когато и да било. Издават се все повече книги за здравето и ръководства за самопомощ. Все повече са здравните реклами и предавания. И всичко това заради бейби-бумерите, защото те наброяват около 1 милиард души и контролират 65% от всички пари. Сега на всеки 8 секунди някой от тях навършва 60 години и така ще бъде още 20 години занапред. А какво иска един човек на 60 години? Преди всичко по-добро здраве, по-дълъг живот и ако може да не остарява толкова скоро. Ето защо най-голямата тенденция на новото хилядолетие бързо набира скорост. За нея се говори по телевизията, за нея се пишат книги, всички я обсъждат.
Това е, разбира се, индустрията на здравето, наричана още уелнес индустрия. В наши дни тази индустрия надхвърля 500 милиарда долара и се очаква всеки момент да достигне 1 трилион долара. И точно както персоналните компютри бяха хит през 90-те години на миналия век, здравето, красотата и активното дълголетие са хитът на започващото хилядолетие. Изграждането на вашия Aquasource бизнес е лесно, защото търсенето на продуктите, които предлагаме, расте. Все повече хора искат да изглеждат добре, да бъдат здрави, да забавят стареенето и да живеят по-дълго. Ето защо бизнес, свързан с здравето и дълголетието, може да ви донесе успех за цял живот и даже да бъде оставен в наследство. Ние предлагаме не просто бизнес, от който се печели, и не само свободата да разполагате с времето си, както прецените, а и нещо много повече. Начин да бъдете в по-добра форма, да живеете по-дълго и да се справите с най-често срещаните причини за влошаване на здравето. В наши дни, поради изтощаването на почвите, много от земеделските култури са непълноценни. При отглеждането им те се замърсяват с пестициди и хербициди, а в процеса на производството на храните много от полезните им съставки се унищожават. Околната среда е замърсена, а повечето хора са подложени на ежедневен стрес. Всичко това води до умора, болести и преждевременно остаряване. Как тогава да предпазим себе си и близките си? Естественото решение е да потърсим здраве чрез най-добрите природни храни. Това са така наречените супер храни, които ни изпълват с жизненост, възстановяват нашата енергия, пречистват организма ни от различни токсини, повишават имунитета, защитават ни от болести, забавят остаряването и подобряват функциите на всички органи и системи. Продуктите Aquasource, които ползваме и предлагаме, са 3 типа. Супер храни, които хранят, чистят и регенерират целия организъм на клетъчно ниво. Суплементи или хранителни добавки, които решават конкретни здравословни проблеми. И 100% натурална козметика, която регенерира и подмладява кожата. Тези продукти са удобен, лесен и проверен начин да подобрим здравето си. Ползват се без лекарска консултация и са съвместими с всички видове лечение. Можете да получите подробна информация за тях от нашия сайт, както и от специалните ни книги, каталози и брошури. Партньор в бизнеса ни е европейската холдингова компания Aquasource Algae Group, която се развива успешно от 1994 година. Тя разработва, произвежда, узаконява и доставя продуктите, поема счетоводната отчетност и всеки месец без изключение плаща комисионни на дистрибуторите си. Освен това, Aquasource предлага допълнителни бонуси като продукти, пари, автомобили, пътешествия и други. Можете да развивате бизнеса си в повечето европейски страни, както и на територията на цялата Руска федерация и в Австралия. Продуктите могат да бъдат купувани и по интернет от целия свят. В основата на бизнеса, който ви предлагаме, е естествената човешка склонност да общуваме и споделяме. Повечето хора препоръчват и рекламират нещата, които харесват, само че не им се плаща за това. Правим го, защото е в природата ни. Можете да превърнете препоръчването на Aquasource в успешен бизнес. Просто ползвайте и препоръчвайте продуктите на Aquasource, както и възможността да се печели от тяхното разпространение. Така ще привличате все повече хора, които ще ползват продукти и ще изграждате все по-голяма мрежа от бизнес партньори. Това ще ви осигури няколко източника на доходи. Първо, може да печелите търговска отстъпка, като намирате клиенти и ги насочвате към Aquasource. Второ, можете да печелите процент от оборота на цялата си мрежа от клиенти и бизнес партньори, която постепенно се разраства. Колкото по-голяма е тази мрежа, толкова по-големи са оборотите и съответно вашите печалби. Трето, можете да печелите безплатни автомобили, екзотични пътешествия и други награди за постигнати добри резултати. Забележете, че няма ограничения за доходите ви. Те зависят само от вашето постоянство и от усвояването на правилните умения. За да печелите по 500 лева на месец, трябва да направите следните 3 прости неща. Първо, ползвайте продуктите на Aquasource, за да сте здрави и ги препоръчвайте на хората около вас. Второ, кажете на познатите си, които искат да печелят повече пари, за възможностите, предлагани от Aquasource. Поканете ги на среща с нас, за да им покажем с какво можем да сме им полезни. Така, с наша помощ ще изградите мрежа от 5-10 души, които ползват и препоръчват Aquasource. Трето, вашите сътрудници също имат приятели и познати, които ще информираме. Някои от тях ще харесат Aquasource и ще се включат в групата ви.
Така постепенно около вас ще се съберат 30-40 души, които ползват продукти на Aquasource и вие ще започнете да печелите около 500 лева месечно. За да печелите по 2000 лева на месец, трябва да усвоите още някои умения. Ние ще продължим да ви помагаме и заедно с вас ще учим вашите партньори да развиват своя бизнес с Aquasource. След като помогнем на 3 от тях да започнат да печелят по 500 лева на месец, вече ще имате достатъчно умения и ще можете да работите самостоятелно. Доходите ви ще надхвърлят 2000 лева на месец, а все повече хора от мрежата ви ще се стремят към същото. Сега започва истинския бизнес. Можете да умножавате резултатите си толкова, колкото решите. Вие сами избирате темповете на развитие на своя бизнес. Но за да се развие той истински, трябва да задвижите силата на удвояването. Фокусирайте се върху това. Всеки месец да привличате по един нов бизнес партньор, който да ползва и препоръчва продуктите и бизнеса. Учете своите сътрудници да правят същото. Така времето започва да работи във ваша полза. Чрез силата на удвояването за 1-2 години можете да изградите екип от над 4000 души и да започнете да печелите 5000, 10 000, 15 000 и повече лева на месец. С Aquasource можете да имате собствен бизнес и приятели в цяла Европа. Няма значение откъде сте, на колко сте години, от кой пол сте, какво сте учили, какво работите. Можете да успеете. Може да включвате в бизнеса и българи, които работят в чужбина. Още от първия месец може да започнете да печелите, но дори успехът да не дойде веднага, времето работи за вас. Все повече хора търсят допълнителни доходи. Работата от дома дава възможност за повече време за семейството. А чрез интернет всички граници отпадат и можете да изградите глобален бизнес от вкъщи. Има 2 типа хора. Едните разчитат само на заплата, а другите освен това печелят и от бизнеса си с Aquasource. Сами преценете кое е по-добре за вас. Всеки знае, че не може да стане богат, ако цял живот работи за някой друг. Всеки знае, че за да успяваш в живота, трябва да имаш собствен бизнес. Повечето хора искат да започнат собствен бизнес, но се страхуват, защото не знаят как. В случая е различно. За да успеете в Aquasource, от вас се иска само желание, готовност да се учите и да работите и постоянство. Искате ли да сте по-здрави? Готови ли сте да мечтаете и да осъществявате мечтите си? Копнеете ли за по-добър живот? Готови ли сте да се учите? Обичате ли да помагате на другите? Тогава добре дошли в европейската уелнес мрежа Анхира, най-успешната организация в структурата на Aquasource. При нас е хубаво. Има една стара истина, че е по-добре да имаме няколко източника на доходи, отколкото само един. Кое е по-лесно за вас? Да оставите нещата такива, каквито са били досега? Да започнете традиционен бизнес, като заложите всичките си спестявания и цялото си време, рискувайки да загубите всичко? Или да започнете бизнес от дома си с Aquasource? Лесно, удобно, евтино и без никакъв риск. Решението е ваше, животът ви също. Избирайте умно, защото от вас зависи какъв живот ще имате. Ако нашето предложение ви е заинтригувало, моля свържете се с човека, който ви е поканил в Aquasource. От името на Европейската уелнес мрежа Анхира ви благодарим, че се запознахте с възможностите, които предлагаме и ви желаем здраве, успех и свобода.